физически лица и да носят отговорност като физически лица. Същевременно също не е подчертано, че те са юридически лица с особен статут, който не е императивно определен в закона, но въпреки всичко те би трябвало да носят отговорност като юридически лица. И последният въпрос, който поставяха, то е първоначалният, че това дело трябваше да бъде прекратено и наистина определението на районния съдия Дечев от град Бургас би трябвало при един по-внимателен прочит от страна на тричленния състав на Бургаски окръжен съд да вложат малко повече старание и наистина да не дават бланкетни указания, защото по този начин не само в това конкретно дело, и не говоря само за Бургаския окръжен съд, но когато така бланкетно се гледа на основния въпрос, правилно ли е образувано това производство или не е правилно образувано, и след като първоинстанционният съдия, който първи се сблъсква с исковата молба, три или четири пъти дава указания, даже извън закона, извън ГПК, дава указания на ищеца да уточни исковата си молба, и само изглежда с особеното качество на Тотко Колев по това време си още действа съдебен изпълнител, окръжният съд по неведоми за мен и пътища решава, че исковата молба отговаря на изискванията на член 129 от ГПК и казва, трябва да разгледате производство. В крайна сметка, нали, става дума за някакви пари. Е, какво се оказа по-късно? Ще му е нередовно. По-късно се оказва, че не оказва. То трябва да се установи и е ясно от гледна точка на закона, че тя е тази уточняваща молба не може да бъде допусната до разглеждане. Въпреки всичко, в момента тя пак предстои на разглеждане, пак казвам, на тези бланкетни основания. И последното нещо, което искам да добавя, което ми направи силно впечатление, защото лично аз в скромната си практика за първи път го чувам от съдия и го казвам с пълното уважение към съдия Димитров, е той каза така, не го цитирам правилно, защото не съм си водил записки, но той каза така, поставения въпрос за това дали съдебните изпълнители действат като юридически лица и за тях е приложим реда, че когато им е преустановена дейността, както е в конкретния случай, защото Тотко Колев е наказан по силата на закона за частните съдебни изпълнители заради груби нарушения на закона, които доведаха включително и до международен конфликт и проблем между Република България и Република Либия. И ние да неглижираме, нали, тая негова незаконосъобразна дейност, давайки му правата, той да продължава вече и не само моя клиента, а и да търси подобни суми от други длъжници за извършени от него неправомерни действия по отношение на изпълнителните производства, които са образувани пред него. Та в крайна сметка отдавам съответно уважение на съдия Димитров, затова, защото той каза, този казус и по-конкретно въпроса, включително за правоприемство в такъв процес, между един съдебен изпълнител, който е лишен от права, и друг, който само му е приел архива, при положение, че изпълнителните действия, за които се търси съответни суми, те вече са извършени. Те първа приели архив, съдебен изпълнител не може да претендира и не може да встъпва в правата на лишение от правоспособност, защото последния не извършва никакви изпълнителни действия. И в това отношение закон за частни съдебни изпълнители е достатъчно ясен, че този, който е приел архива, съдебен изпълнител, има право да претендира разноски и такси по изпълнителни действия, които извършва, подчертавам, извършва. В конкретния случай, нали, аз обясних, изпълнителните действия, които са предпоставка за настоящото производство, са извършени в миналото, така че да завърша с това, отново казвам, свалям шапка на съдия Димитров, който каза, по този въпрос
евентуално трябва да бъде издадена монография, защото има празнота в закона и празнота в практиката. И последно, нека да прозвучи като своеобразна закана, тя не е така. Аз казах, че ние с моят клиент, с моят доверител, с Мишо Дойнов, сме твърдо решени да поставим този въпрос, ако е възможно и ако Върховния касационен съд го допусне за разглеждане, да го поставим, за да може не само Михаил Дойнов, а и десетки други длъжници да бъдат защитени от закона такъв какъвто е. Благодаря ви.